Ето защо е добре да живеем в честност по отношение на нас. И ако тази честност не ни харесва, винаги можем да кажем: не разбирам как това е справедливо в моя живот, но то е такова. Да приемаш е точно това. Дори когато не разбираш това, което ти се случва, защото е правилно или справедливо, чисто и просто да кажеш: окей, аз приемам, че ти си справедливо, дори да не разбирам как. Знаете, че никой от нас не се е научил по този начин, не е възпитаван по този начин, нито вкъщи, нито в училище. И съответно, когато се случат определени катаклизми, ние отиваме в едната или в другата крайност. Или е много силна реакцията и бурна: как може, защо на мене, това е несправедливо, така. Или аз ще седа в ом състояние, ще пея мантри и ще казвам: не, това не ми се е случило на мен, това не се случва, аз съм спокоен, но всъщност истината е друга.